С Христо това беше много готино, защото този човек с този земен човек има жестоко чувство за хумор. И с него всъщност беше много лесно, защото всичко минаваше през много хумор. Даже имам един много готин случай с него, който винаги разказвам. Снимахме една от рекламите и правим един кадър, който е по-дълъг, камерата се движи. И в тази история беше много важно да се влезе в определен тайминг, в определено времетраене и нещо колко този кадър, който ние снимахме, трябваше да стане по-бързо. И аз му казвам, нали, супер е, но трябва да го направим още веднъж, трябва да стане малко по-бързо. Той в неговия стил, естествено, Цветущо изпсува, казва, добре, правим го пак, обаче пак не става толкова. Просто казвам, и се трябва да е по-бързо. Той, майката, за колко трябва да стане? И аз викам, ми трябва да стане за 3 секунди. Той каза, добре. Направихме пореден дубъл и той наистина успя и го закова за 3 секунди.